Мили дами, тази новина е специално за вас. Сгответе най-апетитните ястия с новата, усъвършенствана фурна Шеф-О-Матик 10 в 1. По-лесно, по-бързо, по-вкусно. С Шеф-О-Матик имаш толкова възможности. Вариш, готвиш на пара, на фурна, на грил, приготвяш на слаб огън, пържиш, запържваш, претопляш, приготвяш дори фондю и какво ли още не. Нямаш време, чудиш се какво да сготвиш, не знаеш да готвиш, Шеф-О-Матик е точно за теб. Умната технология сама преценява съдържанието на влага и теглото на всеки вид храна. Затова имаш гаранция, че Шеф-О-Матик всеки път готви вкусно и лесно с точната температура за точното време. Шеф-О-Матик е напълно автоматична. Стартира сама, изключва се сама и запазва храната топла и вкусна, така че се храниш не когато яденето е готово, а когато искаш. По-бързо, по-хранително, по-здравословно. Храната запазва вкуса си, витамините и хранителните вещества, за да си здрав и да имаш повече енергия. Приготви каквото си поискаш – ориз, паста, топли супи, ребра на пара, изпече месо или десерти и още. Пак забрави да размразиш месото? Няма проблем. Само го сложи в Шеф-О-Матик, натисни бутона и готово. Използваш само един съд и почистваш бързо в съдомиялната. Обади си поръчай 3 или 5 литровата Шеф-О-Матик 10 в 1 на невероятната цена, която виждаш на екрана. Но това не е всичко. Поръчай сега и вземи безплатно делукс пакета от аксесуари. Получаваш кошничка за готвене на пара, шпатула, черпак, мерителна чаша и готварската книга на Шеф-О-Матик с повече от 100 рецепти, както и специалните любими рецепти на Кати Мичел. Вземи и страхотния бонус – удобна странична кука. Така шпатулата и черпака винаги са ти под ръка. Позвани и вземи новата усъвършенствана Шеф-О-Матик. С новата фурна Шеф-О-Матик вариш, готвиш, пържиш, печеш, използваш и функции за специалитети. С Шеф-О-Матик менюто на цялото семейство е готово само с един готварски съд